Днес е страхотен слънчев ден, навън са 16 градуса, но аз въпреки това ще зареда електрическото зоо, защото се притеснявам да не би да остана без ток. Зареждането е много лесно, на крайника в момента ето вкарвам в станцията, зарядната. Сега от другата страна, на крайника, ето го, съвсем лесно, няма да щупа ногти, няма нищо. Вкарвам в автомобила, готово, зарежда се. Когато искам да изключа, трябва първо обаче да отключа през картата, ето, и да издърпам. Защото така всеки не може да го издърпва кабела, защото знаете, че в България се краде, може пък и кабел да открадат. Но сега поставям да се зарежда и ще видим колко време ни е нужно, за да се зареди автомобила.